Добър вечер, дами и господа! Вие сте със спортното предаване на телевизия Хасково. С 17 медала се върнаха каратеките от спортно дружество Възход от 16-то издание на международния турнир Хасково 2014, който се проведе тази събота в зала Дружба. Директорът на дирекция Образование, култура, младежки дейности, спорт, здравеопазване и социални дейности към община Хасково Ралица Кисекчиева официално откри турнира. Президентът на клуб Възход Димитър Тренков приветства участниците. Скъпи състезатели, родители, съдии, от името на клуб Възход ви поздравявам с победещото в Хасково. За купата на град Хасково днес ви се поръчва. Кой ще вземе купата на град Хасково? Сега искам да дам слово на директорката на образованието и спорта към община Хасково. Каратеките от клуба в областния град отново се представиха отлично и показаха едно много добро ниво. Участие в елитния турнир взеха клубове от Македония, Сърбия, Румъния и България. Ние имаме договорни отношения с Румъния, Македония, Сърбия и нашия клуб, който е хасковския. Това е... Всяка година се провеждат тези турнири. Български клубове има два. Както виждате, това е от Пазарджик Томоспорт и Велико Търново на Петрозар Шолев клуба, който е. Някъде около 100-150 състезатели в момента се състезават тук в Хасково. Турнира протича за сега добре. Състезателите са добре подготвени. Да не забравяме, че имаме и съвсем малки участници, които са 5 годишни даже, които от тях се очаква само да влезнат, да играят, да покажат какво са научили и да сгрешат. Никой не им търси грешките, да се поклонят, да излезнат, всички да им се радват, да ръкопляскат. И както при тези, които в момента са по-големи и които са били също манички, 5-6 годишни, да развиват умения и след
2 до 3 години да дадат някакви резултати. След турнира в Хасково каратеките от спортно дружество Възход ще се готвят за няколко последователни състезания в чужбина. След този турнир имаме почивка, след това имаме Сърбия, след това имаме Унгария, след това имаме Македония, имаме участие в календара на националното първенство, в абсолютно всички възрастови групи, от най-малките до най-големите, обхващащи и момчета, и момичета, мъже, жени. Нашия клуб е с много състезатели и може да си позволим едно участие във всички възрастови групи, което вече не е толкова често срещано в България. 7 златни, 4 сребърни и 6 бронзови медали взеха каратеките от Възход. Сред медалистите бе и Александра Чубанова, която взе среброто при кумите плюс 45 кг при родените през 2001 година. Състезателката заедно с Деяна Станимирова и Пламена Ангелова зае първото място отборно в ката. Минути преди участието си Александра сподели, че са достатъчно подготвени и ще се справят. Естествено, има известно притеснение, но ние сме подготвени, смятам, че ще се представим добре за сега, да. Какво е чувството? Вие преди малко разказахте, че се чувствате малко така доста емоционално. Еми да, още не съм излизала и има известно притеснение в мен, но когато излезеш вече на татамито и притеснението си изчезва. Медали грабнаха още Хасан Осман, който се нареди на първо място кумите плюс 50 кг и на трето място ката. Желязко Митев взе второто място кумите. Никола Красенов стана първи ката. Той взе и първо място кумите в отворена категория. Диляна Танасов взе златото в същата дисциплина. Деяна Станимирова стана трета ката. Наско Янев стана втори в същата дисциплина. Пламена Ангелова спечели златото при кумите плюс 35 кг. Състезателката взе и сребърен медал кумите до 40 кг и се нареди на трето място ката при родените през 2004 година. Тереза Димова взе два бронзови медала за двете дисциплини. Състезателката заедно с Айлин Яша, Снежана Иванова стана на първо място ката отборно при родените 2004 година и трето място ката отборно при родените 2005 година. Хасково 2012 надигра Нефтохимик 2010 в мача от третия кръг. Бургазлийки водеха в началото на двубоя, но хасковлийки успяха да се мобилизират и преобърнаха резултата в тяхна полза. За втори път на хасковския тим се наложи и да се пребори, освен с конкурентките от морският град, но и с съдиите. Това беше един изключително труден матч, в който трябваше да се изправим срещу некоректното съдийство, коментира спортния директор Станислава Станкова. Влезнахме тежко в двубоя, но за наше огромно съжаление ние не трябваше да се борим само срещу Нефтохимик 2010, трябваше да се борим и срещу реферите в този двубой. Изключително съм щастлива, че нашият отбор показа изключително силен характер, с което се върнахме в матча и не само се върнахме, ами го изпечелихме с 3 точки. На предишния матч баскетболистките на Хасково също се сблъскаха с подобно отношение от страна на реферите. Ами точно така, за пореден път имахме проблеми, само че този път проблемите ни бяха в доста високо измерение. Смея да кажа, че дори имаше и тенденция. Дадоха им се много лесни кошове от наказателната линия, което накичи наши състезателки с по 5 лични нарушения. Но това от една гледна точка разбираемо, защото ние стартирахме шампионата ударно, разместихме пластовете в първенството и претендентите за челните места недоволстват от това наше намесване. От ваша страна ще има ли някаква жалба, която ще подадете срещу такова некоректно съдийство, този матч? Ами опитът и практиката до този момент показват, че и да се жалваме и да не се жалваме, резултати няма. Надявам се етиката и морала в тези хора най-накрая да даде воля и те да престанат да се подиграват, ако мога така да се изреза, с труда на нашия отбор. Но независимо от всичко, ние гледаме нашата игра, да доказваме нашето име и във всеки един мач да излизаме за победа. Въпреки трудностите, момичетата се мобилизираха и показаха прекрасна игра. Мачът приключи с резултат 73-70 за Хасково 2012. Сиера Лорен се разписа с 25 точки и 17 борби. Олга Добровина също се отчете с 18 точки, 8 борби и 8 асистенция. Нита Телане добави 13 точки и 11 борби. Победата над отбора на Нефтохимик 2010 е третата за състезателките от двубоите от Националната баскетболна лига жени. Затова отличавам характера на момичетата, защото бяха изключително борбени, изключително мотивирани и спечелиха един изключително тежък матч.
Сега следва новото предизвикателство тук, в Дружба, пред местната публика отново ще бъде пълна. Вашите очаквания какви са? Предполагаме, имате надежда този път да бъдат съдии, които ще бъдат достатъчно коректни? Ами, не смятам повече да коментирам съдийството. В края на кращата и те си имат орган на тях, който трябва да отговаря за качеството на съдийство. Искам да благодаря на нашите фенове, които ни последваха и в Бургас и бяха една страхотна опора за нашите момичета. Относно предстоящия двубой с рилски спортист, рилски спортист тази година привлякоха 3 чуждестранни състезателки. Имат изключително силен и амбициозен треньор в лицето на господин Липичев и в никакъв случай от наша страна няма да има подценяване. Да не забравяме, че те победиха в първия кръг Нефтохимик 2010 дома. Излизаме абсолютно мобилизирани и мотивирани. Всички момичета в момента са на лице и са здрави и отново излизаме за победа. Хасковлийки ще приемат рилски спортист тази събота. Матчът ще се проведе в зала Дружба от 18 часа. Баскетболистките на Хасково очакват пълната подкрепа на феновете в залата този уикенд. Борислава Иванова от клуба по аеробика Мега Спорт се съвърна с 2 златни отличия за индивидуално изпълнение и при тройките от международен турнир. Той се състоя в Австрия. След него състезателката от Мега Спорт излезе в двуседмична почивка. Борислава Иванова взе златната купа в индивидуалната надпревара при 9-11 годишните. В моята категория за индивидуалните много бяха силни и аз станах първа и се радвам това, което съм направила. В категория тройки талантливата състезателка заедно с Алекс Ангелова и Дамуа Арабаджи се нареди на първото място. Значи в тройките беше много-много силна конкуренцията и грабнахме отличието пак. Майката на Боби също присъства на международния турнир в Австрия. Тя изключително много се радва за поредния успех. Ами за нас годината беше много тежка и много трудна. Нали, паралелно с участието и в България Търстван, тя ходи на много международни състезания, на държавни първенства и много усилено се готвеше за всичко паралелно. Нали, едното с другото трябваше да вървят максимално на 100. Ами, тук очакванията не знаехме точно нали, какво ще се случи, защото знаехме, че конкуренцията ще е много силна. Русия, Естония, Австрия с много силни състезатели, които не бяхме виждали. Тя е за втора година в тази група и реално е нали, по-малка от другите. Но детето се мобилизира и показа най-доброто от себе си и съответно в компанията на две руски не стана първа. Сами спонсорираме всичко, ние родителите поемаме абсолютно всичко за децата си и магитката не беше многобройна, тръгнахме 3 коли от тук и викахме като за 100. Подкрепихме ги подобаващо като за истински шампиони. В планински курорт се проведе, Батишъл се казва, много хубаво китнопланинско градче. Наехме къща, за да ни излезе по-ефтино, всички бяхме заедно и състезатели, и роднини, и близки. Ами 4 дена бяхме там, прекарахме си чудесно, имаше напрежение, имаше моменти на емоции, на положителни, на отрицателни, на всякакви, беше чудесно. След турнира Борислава излезе в двуседмична почивка, а след това ще започва усилено с подготовката за новия спортен сезон. ЦСКА посвети победата си над Хасково 2009 на Христо Стоичков. Обещанието бе дадено ден по-рано, когато футболната легенда гостува в съблекалнята на червените и по този начин повлия положително на тима. Щях да пропусна нещо, ние му обещахме вътре в съблекалнята да победиме Хасково и тази победа да я посетим на него. Така че тя е за него, той заслужава не само тази победа, много повече. Благодаря му това, че дойде в ЦСКА, че се срещна с отбора, че им каза така топли и добри думи, разбира се и думи, които трябваше да ги каже, той ги каза по най-добрия начин. Защото ако ние наистина не искаме да бъдем номер едно, трябва да побеждаваме всеки един матч, то категорично. Аз знам неговия начин на мислене и знам, че така милее и се интересува за клуба и с каквото може винаги е готов и да откликне и да помогне. Така че Христо Тичко си остава номер едно за всички времена, както за ЦСКА, така и за българския клуб. Матчът с ЦСКА завърши 4-2. Двубоят от 15-я кръг на А група се игра в неделя. Антон Карачанаков отбеляза първия гол в 15-та минута от срещата. 2 гола вкара Серджио Буш. В 21-та минута бе първото му попадение. В 57-та той се разписа отново. Гол вкара и Луис Суарес
Мендес в 49-та минута. За домакините се разписа пръв Педро Еужениу в 73-та минута. Футболистът вкара много красив гол от границата на наказателното поле. Малко по-късно Деян Лозев отбеляза следващото попадание след центриране от ясно в 79-та минута. Така резултатът стана 2-4. Футболистите на Хасково бяха с човек по-малко на терена. В 35-та минута отбора на ЦСКА бе улеснен от изгонването на Майкъл Тевия за удар с крак срещу Борис Галчев. Нямаше никаква засада при излизането на Чепилов сам срещу вратаря. Но виждате, че се мери с различен аршин. За ЦСКА нито един жълт картон, за нас червен картон, според мен това не е никакъв червен картон. Че си е дигнал Тевия крака назад и симулация на Галчев. Ако това не го видяхте, аз го видях от 5 метра. Но явно съдята, не знам защо, много бързо реши да извади червения картон. Далече му от тази мисъл, че е било тенденциозно. Така е преценил, така е видял ситуацията, е показал червения картон. Плюс това, за първия гол на ЦСКА от рикошета нямаше никакъв фал срещу Галчев и пак беше даден фал. Но какво да се прави, като нямаше и късмет? Естествено, далеч съм от мисълта, че ЦСКА не е много добър отбор. Те заслужено са на първо място. Играят добър, атрактивен футбол, но смятам, че ние можехме да ги затрудниме много, ако не беше влезал първия гол. Единственото натежа това, че бяхме с човек по-малко и ЦСКА използваха празните пространства, за да могат да стигат до тези ситуации. Но пак казвам, че двата гола дойдоха от наши елементарни грешки. Добра оценка, се умяхме бързо да се адаптираме и към терена и да търсиме така бързи голове. В началните минути на матча се умяхме в голяма степен това нещо да се осъществи. Оползотворихме две игрови ситуации, които се умяхме да отбележим гол. Второто по време нормално при такъв резултат, който набъбна и стана така в наша полза, да направим нужните промени. И в един определен момент, когато подсинихме две игрови ситуации, паднаха два гола, където най-малко сме очаквали пък Хасково да ни вкара два гола. Но това е футбол, това е интересен. За мен Хасково и човек по-малко успяхме да допуснем два гола, което с някой по-добър отбор ще ни изигра лош шега. Имаше три смени за домакините по време на срещата. Георги Куруджиев влезе в игра на мястото на Дончо Атанасов в 46-та минута от мача. 54-та бе сменен Емил Ангелов от Владислав Озунов. Деян Лозе влезе на мястото на Иван Скерля в 68-та минута. След като ни водеха 2-0 отбора на ЦСКА, ние трябваше да променим нещо. Вкарахме по-бързи играчи, видяхте, че се заигра на скорост с атаки, с контратаки. И не случайно вкарахме тези два гола и мисля, че една-две ситуации имаше, ако Влади Златинов си беше повел топката по-хубаво, можеше да отбележи още един гол или два. И тогава вече щяхте да питате какво стана от 4-0, 4-4. Но това е футбола. Гледаме напред, тъй като отборите, които са над нас, пак казах, че и те ще губят точки. Има много мачове до края на първенството. Ще гледаме да се дигаме. Венцислав Василев от отбора на гостите бе изваден от игра през второто полувреме на матча. Венци Василев го извадихме, защото има 4 картона и виси всеки един момент може да получи картон и да бъде наказан за Лагореца. Той е футболист, както той така я пътя в футболистите, на които аз разчитам изключително много. Така че това беше причината за да бъде заменен Венци. А останалите просто да направим една ротация, която да дадем възможност на хора, които по-малко са играли, да вземат участие в матча. От всеки матч трябва да извличаме максималното, коментира старши треньорът на Хасково. Зависи докъде ще стигнат мечтите. Аз непрекъснато говоря с футболистите, че нищо не е свършило. Дори да имаш и малък теоретичен шанс, ти трябва да преследваш целите си, тъй като се занимаваме с футбол. И това е, те не трябва да мислят за друго, това им е професията и трябва да се стараят във всеки матч да извличат максималното от самия двубой. Следващия матч на Хасково 2009 е с Локомотив София на 22 ноември. Хасково 1957 продължава с блестящото си представяне в областното първенство по футбол мъже. Футболистите от Хасково постигнаха поредната си 7-ма победа, като се наложиха над отбора на Хеброс Харманли и го победиха с 1-0.
Мачът се игра в лоши условия на стадиона в Горски извор, което не позволи на двата отбора да покажат стойност на игра. Въпреки това, футболистите на Хасково 1957 се ориентираха по-добре в обстановката и започнаха двубоя с натиск над съперника, като още в първите минути организираха няколко хубави атаки. В една от тях, 10-та минута, след удар на Христо Стойчев, вратаря на Хеброс изби с ръце топката, която попадна в краката на Саид. Саид и той от 10 метра от вратата нанесе силен шут и отбеляза за 1-0. Домакините продължиха с атакуващ футбол и достигнаха до още няколко чисти положения пред вратата на гостите, но така не успяха да удвоят резултата. Поради мокрия и разкален терен, през второто полувреме двубоят премина в повече единоборства и нарушения от страна и на двата отбора, като момчетата на Хасково 1957 се прибраха в своята половина и оставиха инициативата на гостите от Харманли. В една от атаките нападател от гостите успя да преодолее вратаря на Хасково, стреля по посока на вратата, но там се оказа играещия треньор Недялко Петров, който с последни сили направи самопожертвователен шпагат и успя да запази вратата суха. С този пореден успех отбора на Хасково 1957 е едноличен водач в първенството, като има пълен актив от 21 точки. В следващия кръг футболистите от Хасково гостуват на Аида Караманци, които играят домакинските си мачове на терена в Минерални бани. Буркинята Виктория Бобева се състезава за Европейската отборна купа в Москва през изминалата седмица. Тя се бори в категория 60 кг. Състезателката от спортния клуб по борба Димитровград отпътува с националния женски отбор за руската столица, където ще представя България. Целият отбор българския замина вчера, на 5 ноември. Самата купа на Европейски нации ще се проведе от утре, от 7 до 9 неделя включително. И днеска е жребия съответно, техническа конференция, ще се разбере как са групите, две групи по три отбора. Участват 6-те най-добри отбора в Европа за годината на база класирането на Европейското първенство през април в Финландия, където българският отбор стана втори отборно и извоюва правото си да участва на тази купа на Европейските нации. От спортния клуб по борба очакват Виктория Бобева да се представи на едно много добро ниво. Наградният фонд на цялата купа на Европейските нации за трите стила, класическа, свободна и женска борба е 3 милиона рубли, което е нормално за Русия. Там спорта, борба е популярен, добре платен. Специално за Виктория да се представи на добро ниво. Тя е бронзова медалистка от Европейското първенство. Целият отбор българския, които са общо 8 момичета, само Станка Златева така от основните няма да участва. Те са млади момичета, всички са с добри качества. Тук по-важното е всяка да се представи добре. Класирането е отборно, така че всеки да даде своя принос, съответно Вики да даде своя принос за доброто класиране на отбора, който миналото година на същата Европейска купа, българския отбор е трети. Така че дано пак да сме в призовата тройка. Виктория Бобева се подготвя, нали, преди всяко първенство голямо, което е със национален отбор, се подготвя при старшите на Серафим Барзаков, известният много титулован български борец от близкото минало. Той е тренер на националния отбор, старши тренер на жените и преди всяко първенство събира съответно лагер сбор със състезателките и там се готвят, иначе се готвят целогодишно в клуба нашия Димитровград. Конкуренцията е силна. Другите 5 отбора са представители на Русия, Беларус, Азербайджан, Украина и Швеция, допълни президентът на клуба. Без нито една загуба в турнир е буркинята Петя Делчева от клуба Ангел Войвода. Тя се занимава с борба от година и половина и вече е републиканска шампионка. Преди да се прехвърли в спортното училище Стефан Караджа, Петя и нейният брат-близнак Петър са учили в родното си село Конош. Двамата близнаци са забелязани от треньорите по борба Петю Кирев и Стоян Чубанов. Дойдох в залата, видях треньорите, те ме харесаха и дойдох да тренирам борба. Не е нормално момичета да се занимава с борба, но на мен ми харесва. Макар борбата да не е типично женски спорт, състезателката е запалена по него и извън залата тренира винаги, когато има възможност. Един ден с друго детенце и с сестричката си, Петя дойде в залата и с колегите, така като я видяхме още, направени впечатления просто физиката и така, и пъргало дете живо. То не може да стои на едно место и не може да не прави впечатление, че
има в това дете някакъв жар, някакъв плам. Откакто се занимава с борба, Петя е участвала в общо 6 състезания. На 6. 2 републикански и 4 турнира. Не може да си губиш времето, когато имаш този талант. Тя има страхотен талант. Тя е едва от година, тук при нас сега е втора година вече, участва при нас на 6 състезания. От 6 състезания с 6 златни медала. Няма една загубена среща, няма спечелена среща по точки. Всичките и срещи са или с туш, или с технически туш. С явни превъзходства, с които тя почти, аз даже така нямам точно спомен дали някой е взел точка. Треньорите са много доволни от усилията, които полага състезателката. Това бяха спортните събития през седмицата. Гледайте ни и другата седмица по същото време. Довиждане!